мнозинството е тежкия път към успеха. Здравейте, твичери! Понеже миналия път излезнаха доста въпроси, сега няма да анбоксваме кутии, а ще инбоксваме кутии, т.е. ще пълним кутиите. От миналия клип не стана много ясно точно за какво става въпрос за кутиите. Понеже показах само щукарската, възникнаха доста много въпроси, като например какво има в кефалската кутия, какво има в костурската, има ли кутии за 50 лева, няма ли кутии за 50 лева. Няма да анбоксваме мистериозните кутии, еми ще ги инбокснем набързо. Така, започваме. Ето, има и малка кутия. Примерно, ако се поврят за 100 лева примамки за пастърва тук, кутията ви ще е такава. Няма да сложа примерно много малко примамки в голяма, така че не по кутиите определят цената. Започваме с произволната рудичка. Какво има в една морска кутия? Допреди това нямаше как това да стане възможно да получите за 100 лева 1, 2, 3, 4, 5 воблера, 6 воблера, т.е. 5 воблера и един джик, морски, топ цветове, топ модели на цената на 100 кинг. Той 305 лева, обаче кутията е за 100. Как е възможно това? Просто от Savage Gear направиха супер качествени примамки на ниска цена. Тези така наречените игли, които ги има всякакви джакфинове, ръчни изработки, гарове, хидри, са буквално по 20 лева, докато дори ръчните, най-евтините ръчни са по 35-40. Оригиналът, който произлиза тези пръчки, е 60 кинт или нещо такова. Сега направим морския бокс. Ето това е в морския бокс. Идеално пасва 18 см. Карабинки, яки, които да държат воблерите. Това е пак воблер за вечерта. Общо взето съм ви подбрал дневни цветове и нощни, понеже в Гърция в морския рибов често се случва рибите да се лъдат нощен по пристанище. Ето, вижте го, той е скумринка, перфектен цвят. Това е един от най-вървежните цветове на Дул. Джик, 15 грамов с тройка отдолу, с асист куки, директно готов за мятане. Пак същия Needle Fish или Sam Teal, както искате го наричайте, само че по-малък размер. Общо взето, за 100 кинта си пълните кутията и сте готови за морето. Мисля, може да стартирате с 100 лева. Докато преди това, примерно аз като събирах примамки за морски риболов преди 7-8 години, един най-евтиният воблер беше 30-40-50 лева. Всичките са по 40-50 кинта, иглите тук, откакто станаха актуални, те са по някакви безбожни цени. И трябваше да... за малко ще трябва да забравя. Вече във всяка кутия ще има късметче. Ако нямате късметче, значи съм се разсеял, ми пишете. Живота е основно в паузата, атаките на рибите също. Това късметче от Калин Шейтанов. Това са хората, които писаха късметчетата и ще участват forever в кутиите с яки късметчета. Иначе съм нарязал на стареца дървата за огрев. Штукарска кутия. Започваме да пълним штукарската кутия Twitch Minol 80. Във всяка отзад в тези кутии има същите модели примамки, но различни цветове. Twitch Minol 80. 4Play, един от най-успешните примамки на Savage Gear за штук. Аз лично много харесвам и новия, и стария вариант. Така, блесна на Savage Gear, може да видите какво качество и какво изпълнение. Тази блесна е за скромните 6 кинт. 5,95, даже нещо такова. Брутално изпълнение, златисто и сребристо. След фиш с 6 грама глава плюс едно тяло, точно този цвят и това комбо, винаги когато пристигнат в България ги изкупувам всичките, за да мога да ги слагам в кутии. След това вече почвам с каките, като свършат тези и като ги няма този цвят. И тук изненадата, Jackson Lime, бяха свършили, но бях объркал доста поръчки, доста от вас не си взеха поръчките, понеже се оплашиха от извънредното положение и си заминаха на село или се изпокриха някъде и не си взеха поръчките. И ми върнаха няколко лайма. Отзад виждате 7 штукарски кутии, в две от тях ще има лайм. Така че в другите ще има FPG или други цветове на Dead Float 80. Така че някой от вас, т.е. двама от вас, със сигурно ще извадят късмет. 10 грамова моска, чисто нова. Едно момче ги вкара от Италия и беше така добър да ми продаде няколко. Не на ефтина цена, но все пак беше последния внос от Италия преди да затворят тотално Италия. Така че във всяка кутия ще има моска от пак различни цветове. Twitch Fishing Box стикер. И разбира се и штукарски стикер. Това ви представлява штукарския бокс. Да разгледам още един штукарски бокс, какво има в него, някой който си го направил. Тук 4Play-а е цвят Fire Tiger, ярко зелен. Имаме оранжева моска, която да си подхожда на
джендърският свят Джаксън. Фише е същия, единият стикер е различен и блесната е същата. Съвсем малко се различават цветовете. А, ето тук има нещо интересно, това е турска кутия за 50 кинти. Тук имате, сега ще ви кажа колко парчета, 20 парчета. Тук имате силикони, които са с джигови, на Savage Gear SG-кита. Различни видове силикони, с опашки, твистърчета и различни цветове. За 20 кинта, но са приема размер от 5 см. Затова слагам и за капризни костури. Ето тази вакарела, която е супер финна приманка и за много капризни костури върши перфектна работа, както и куки за тези. Сега в момента нямаше джигови, не съм сложил джигови, т.е. тези чебурашки, които трябва да се сложат. И разбира се, едно данчо. Тие са 20 на кинта, тие са 11.50, към 30 кинта, тие са от 2 лева, данчето е 14.15, слагам ви една въртележка и става там 52-3 лева. Та е така смачкан, защото я настъпих, си оставя за себе си. Аз ще ги сложа в голям, с късмет, че разбира се. От водата, щом... това не става, това за пастърви. Но все пак да го прочета така и така съм хванал. От водата, щом не се боиш, пастърви едри ще ловиш. Димитър Графовски. Жира ми го беше объркал и го беше написала Графовски и така си остана. Мисля да си го пиша вече Графовски, от Граф. А не само мене да ме бъркат с Граф. Между другото, искате ли да направя клип за моят двойни Граф? Или да се опитам да го поканя за риба, да отидем някакъв път заедно. Пристигнаха твоите риболовни играчки, с тях ще закачиш безброй, с безброй риби, а не закачки. Любомир Костадинов. Не, готино късмет, че весело. Отива тук. Ето и една пантерка. Panther Martin, Fire Tiger. Много хубава блесна, която може да водите по течението, срещу течението. Перфектна е за кефал, костур, пастърва за абсолютно всичко. Принципно са пастърва джийски, но играят и дано. Общо взе трябва да търсите такива с отежнение с капка за малко по-силно течение и да слиза по-надолу като за костурите. 50 левовата кутия за костур съм наблегнал предимно на силиконите, защото в 80% от случаите костурите са на дъното и трябва да ги търсите с силикон. Данчето ви позволява да ги търсите през другите слоеве, като го метнете, оставите го на дъното. Тък, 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 тък и го водите през всички водни слоеве, да ги напипате къде са и така може да си ги целите, ако не са на дъното. Затова не съм слагал воблери, защото много ще изкъпят предимно. По-хубаво е да се слагат силикони за костур. Вече в кутията от 100 лева там има всичко. Има цикада, има воблери, има по-плитко газиш воблер, клатушки и всичко, което може да хванете костур на него. Ако пък вие искате да си направите селекцията, може да гледате топ 10 приманки за костур или нещо такова. Ето тук. А, ето една пастървова кутия. И сега, пичове, пълним пастървовия бокс. Да видим какво има в него. Power Telch. 30 мм, 3,8 грама. Страхотна примамка. Първата. Пирика, 2,6 грама. Ринго, много успешна примамка на състезанията, попиляха пастървите с нея. Black Minol Combo по 2. По 2 ще означава, че и двата силикона имат глава и кук. Това са ми едни от любимите цветове за големи пастърви и винаги използвам комбото на Fish за едряци, особено с тази глава. Както и с 3 грамовата. В случая в този бокс ще сложа какито, но в някои от другите боксове ще има този оранжев. Метеора. Метеора цвят лак. Един от любимите ми цветове. Нова японска примамка, нов модел, с който ги разцепих. Скоро ще видите клип как действа този воблер в реални условия. Задължително го слагам във всяка пастърова кутия него. И за къде без нещо по-ярко. Това е елементарен воблер за водене, Pointer 48 SP Suspending воблер, докато другия беше потъващ. Този е много лесен за водене, също става и за кефал, но си е проектиран за пастърва. Много хубава примамчица. И два стикера подарък. Един американска пастърва и един балканска пастърва. Винаги се кефя, когато жени поръчват за мъжете си такива подаръци, особено за рождени дни. И винаги аз им добавям по нещо, било то блесна отгоре или някакъв пастървов метър, стикери и други интересни неща. Това е и пастървовия бокс. Както каза един клиент, който си купи такава кутия, мога да си гледам и хамстер след това. Мога да ви сложи изненада и някой хамстер в кутията. Кутия басова кутия все още не съм правил, помежду другото. Скоро ще пратя на моите приятели
Койчо и Ирина, които са в Кипър, ще им пратят басова кутия и ще я видите там от тях. Много яко се оказа, защото и жените се кефат на кутиите и ги взимат за подаръци за мъжете си. Като не знаят какво вземат, вместо да взимат дезодорант и пяна за бръснене и някакви други неща, поръчват кутия. Много готино съобщение получих от една жена, че мъжа и се радвал като малко дете, просто е проверила какви риби лови. Знае, че е гледал канала и го изненадал за рождения му ден с кутия. Трябваше да я правим поспешно, даже тогава кутиите не бяха брандирани. Това е от мен за сега. Ако имате въпроси, ги напишете долу в коментарите. Когато имам време и възможност, ще ви отговоря. Хайде, чао и до скоро! И не изяждайте мечтите си!